Още отвън на опашката беше ненормално да има толкова огромна опашка и струпване, вместо да се създаде организация, да бъдат раздадени номера и хората да чакат спокойно. Припадна човек на опашката, докато едни спестяваха човека, други се урнаха да атакуват и просто беше напрежение. Полицаите оказаха съдействие, там хора от нас също и линейката дойде. Тук ето ми го кашълнчето, до преди малко спах долу на земята. Току-що стана раздвижване и се освободиха места. Масово лежахме подолу по земята и в коридора така беше. Просто нямам какво да коментирам. Това ме е за последен път. Повече няма да участвам. Ами напрегната, имаше много хора с чували помежду си. Никой с никого не е имал проблем, но всички бяха изключително изнервени от свинщината, която ЦИК ни организира. Основната причина е обработката на два протокола за два вида избор. Тоест, ако времето за обработка при предходните избори беше, успяхме да към 5 часа сутринта да приключим. Този път се очаква да е, ако не двойно по-дълго времето, поне с една трета да бъде увеличено времето за обработка на протоколите. Това е главната причина. Втората е причина, че забелязваме изключително много грешки в протоколите, включително и тези за машинно гласуване. Предвид това, че през целия ден получавахме сигнали за неразпечатани разписки от машината, за лица, които отказват да си пуснат разписките, късат ги, хвърлят ги. Тоест, броя на гласувалите в машинното устройство и в подписите в избирателните списък се различават като брой.